Халелуя! Здравейте, възлюбени! Ние сме отново тук, с нова сила, с нова енергия. Отново искаме наистина да дадем Словото както никога. Вярвам, че днес ние ще пребъдваме отново заедно в Словото. Вярвам, че ние заедно ще прекараме едно добро и благословено време, защото при мен е един възлюбен брат, който много обичам, който човек дал живота си в ръцете на Бога от много ранна възраст. Вярвам, че някой ще се докосне днес. Младите, естествено, трябва по-млади да започнат в Божието служение. В тези взаимоотношения, които дълго време познавам, мой възлюбен брат Мемед, той ми направи впечатление с думите си, каза, че един ден съжалявам само за едно нещо. Той ми каза тези думи, които и мене наистина насърчиха много. Да бях познал по-рано Исус Христос. Да бях приел по-рано Исус Христос. Да бях опитал по-рано от Исус Христос. Наистина той сега чувства тази наслада и ето силно напред служи за Бога с семейството си. Нека Бог да те благослови, брат Мемед. Наистина ние трябва да се върнем сега към основата на това, което сме се събрали. Днес темата, която сме приготвили заедно с моя възлюбен брат, подбуден от Святия Дух, естествено, чрез водителството на Святия Дух. Днес темата ни е прошка. Нека да кажем прошка. Прошка. Халелуя. Вярвам, че уния, които не могат да прощават, днес трябва да прощават. Амин. Това, което в нас не изяжда всеки изминал ден, това, което ни възпира от тези благовестия, които трябва да правим, тези неща, които възпираме сами от тези дарби, всичко, което заключваме, база на това, че не може да прощаваме. Вярвам, че днес ще се отключи това, ще се влеят тези дарби, ще се влее тази сила и ще бъдете ново създание в Исус Христос. Затова темата ни е прошка. Бъдете благословени. Бог да ви благослови изобилно. Халелуя. Искам първо да благодаря на пастор Соско за поканата, че ме покани да ви служим. И за мен е чест и привилегия да служа с такъв помазан пастор за вас. Бог да ви благослови. Вярвам, че има нещо да вземете. Благодаря ти, брат Мемед, за това насърчение. Наистина, ти си почетен човек, който виждам, много те хваля последно, но ти си човек, който не мразиш, човек, който наистина следва Бог с дух и истина, както Божието Слово не иска така да служим за Бога. Наистина, ти си един пример. Между другото, брат Мемед е човек, който води групи, детска група, младежка група и проповядва в едно служение, което е тук във Виена. По турско говорящо служение, по турски се проповядва там. Наистина, бъдете благословени. Очаква ви една много хубава тема, която нашия брат Мемед е приготвил за всички нас. Както подчертахме, темата ни е прошка. Брат Мемед, какво означава за те прошката? Прошката за мене означава, това е божествена сила. Халелуя. Прошката отваря затворените врати. Прошката отваря небето. Прошката отваря гроба. Халелуя. Прошката докарва самият божественото присъствие. Точно. Прошката е сила от Бога. И Халелуя. прошката само силните прощават. Точно. И аз вярвам, че ние сме всички силни в името на Исус. Халелуя. И както Исус иска ние да прощаваме, и вярвам, че ще прощаваме, защото за да влезем в мисията си. Така е. Прошката ти извежда от ямата. Точно. Йосиф, когато Бог му показал съновидението и той е влязал в мисията си, но той е предаден от братята си. Okay. Той е схвърлен на ямата. Не знам колко хора са предадени от братята, от сестрите си, Да. но знам само едно нещо. Когато прощаваш, Бог ще ти изкара от ямата. Халелуя. И ще ти постави в мисията и Божията ръка винаги ще бъде върху тебе.
Амин. Бъди благословен. Амин. За заключение, за тебе прошката отключва врати, прави те по-силен. И най-доброто е, нали, човек, когато аз виждам, който, нали, прощава, виждам характера на Бог в него. Виждам, че Святия Дух работи в него, че живее в него, че е воден от Духа. Наистина, прошката е много важна за всички нас. Както, нали, подчертавам, не само ние да знаем, че трябва да прощаем, а да живеем в прошката. Амин. Да живеем всеки ден с прощение. Всеки ден, защото най-големият източник днес хората да затварят своите дарби, своето служение, своят растеж, подчертавам, база на това, че не могат да прощават. Точно. И не могат да продължат да растат в Бога и губят доверие от Бога. Затова трябва да прощаваме, възлюбени. Амин. Да, срещаме се с хора, които не познават, може би, Бог добре или Словото, Святото Писание, и ние трябва да знаем, че те не знаят какво правят, както Исус каза на Отец. Прости им, те не знаят какво правят. Затова преминавам към първия въпрос, който искам да ти задам. Да, вярвам, че ще ми отговориш много добре. Преди да ти задам въпроса, нещо да добавиш? Да, искам да добавя, че без Святия Дух ние не може да прощаваме истински. Точно. Защото по принцип ние сме хората, горди хора, Да. с его. Ние се казваме отсреща да идва, да иска прошката си. Да, окей, разбирам. Но без Святия Дух ние не може да прощаваме истински. И само може чрез Святия Дух да прощаваме истински. Халелуя. Естествено, без Святия Дух, дори подчертавам, нали, казват хората, че живее, че са водени от Святия Дух, но трябва да са изпълнени първо и след това да бъдат водени чрез Святия Дух. Човек, който живее в него Святия Дух, той да греши, той се покайва, защото Святия Дух не му дава намира. Аз съм се чувствал така и виждам хора, които се чувстват така и постъпват така, защото последователите на Бог, когато някъде сгрешат или не прощават, нещо нередно правят, Святия Дух не ни остава на мира. И казва, ти ще се покаеш, ти ще прощаваш, ти ще бъдеш по-силен. Когато станеш, ще бъдеш, нали, когато паднеш, ще станеш по-силен от това, което си направил преди. Затова тази прошка ще те освободи за победа. Алелуя. Затова ще задам един интересен въпрос. Защо хората днес се молят? Нали, знам, че днес ще кажем нещо, което ще открием не за първи път, но ще го повторим с години наред, които благословените лидери, пастори, апостоли, епископи, всички презвитери и диакони лидери искат да обяснят, както ние сега искаме да обясним, защо, брат Мемед, не функционират молитвите на хората днес. Ами да, по база на безпрощение, да, може би да не работят молитвите ти, защото в Матея 5 глава, 23 и 24 стихове, като отиваме там, Исус ни казва: и тъй, като принасяш дара си на олтара, ако там си спомниш, че брат ти има нещо против тебе, искам да подчертая, че брат ти има нещо против тебе, казва Исус. Не ти да имаш против нещо, брат си, тогава да отиваш при него. Виж какво казва, че брат ти има нещо против тебе. Остави дара си там, пред олтара, и иди първо се помири с брат си. Тогава дойди и принеси дара си. Амин. Амин. И ти, когато знаеш отсреща твой брат нещо наскърбен за тебе, може би нещо е чакал повече от тебе да му правиш, но не можал си и ти го знаеш. И ти трябва да отиваш да си помириш с брат си, да му показваш божествената любов, божественото смирение. И тогава казва Исус: ила, дай си олтара, или
дай си молитвите, дай си служението, което трябва да служиш. Тогас ила дай си хвалението и молитвите си. И в Матей 6 глава, когато учениците идват на Исус, казват му, Йоановите ученици, те се молят. Научи ни ние как да се молим. И Исус им показва модела на молитване. Да. И той започва в Матей 6 глава, ние знаем от 9 стих, там надолу, Отче наш, който си в небето. Образцовата молитва. Да. И докато достигаме на 12 стих, и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. И той е в самата цялата молитва, душата или сърцето е да простим. За да е чута нашата молитва. Исус продължава в 14 стих Матей 6 глава. Защото ако вие простите на човеците съгрешенията им, той небесния ви Отец ще прости на вас. Амин. Алелуя. И да, както подчертахме, силните те прощават. Знаеш ли защо? Защото те знаят и разбират Бог колко им простил. Брат Мемед подчерта, че остави ултара си пред църквата, да го каже на разбираем език. Днес посещаваме църкви, служения. Първо, примири се с брат си, ако има нещо против тебе. Това какво иска да ни казва, че не ние да имаме против него, а той, ако има против нас нещо. Да отидем, въпреки това, че днес чуваме и казват, брат ми, аз не съм виновен. Аз какво съм извършил? Ма добре, но Словото ни казва толкова ясно и семпо. Ако брат ти има против тебе нещо, не ти. Да. И днес, ето, срещаме се сега с този въпрос, който много дълго време не мъчи. Ето ви отговорът. Исус казва, не ти, а той, ако има нещо против тебе. Затова ето една алтернатива, един изход, за да служим за Бог, както брат Мемед подчерта. Няма да се приеме хвалението ти, няма да се приемат молитвите ти, няма да се приеме дарбите ти, които даваш, своите дарения в служението. Абсолютно това ще бъде наистина, да вземем пример на апостол Павел. Той казва, аз не удрям вятъра на празно и не бягам на празно. Нека да не удряме те юмруци на празно, а да удряме Сатана. Да бъдем победители, защото Бог иска да бъдем победители. Божието Слово казва, не ме разбирайте погрешно, злото го побеждайте чрез доброто. Амин. Прощавай, дори да не си праведен, дори да си прав, не знам си какво, иди пръв, защото това ще помогне за всички нас. Ще освободи служението ни. Днес, ако искаме ние да служим, трябва да сме по този начин. Образцовата молитва, както подчерта брат Мемед, това е много важно. Да живеем в тази молитва. Бъди благословен. Втория въпрос. Един въпрос ме затруднява. Много хора мислят, че прощават. Че когато простят няколко пъти и мислят, че това е достатъчно, и след това се повтарят тези грешки срещу тях, и те викат, колко пъти да прощаваме? И се отказват. И дори някои отказват се да прощават. И това същевременно касае тяхното служение. Стигат до една степен и след това се отказват. Но ние трябва да направим преди това равносметката, за да може да изидаме тази кула до края. Халелуя! База на това, че хората се отказват по време на службата си, в средата или още в началото, или тъкмо ще завършат своето служение за Бога. Ще опазят цялата си вяра и понякога им писва и казват, аз не мога да прощавам вече. И това ги възпира. Да. Този отговор да ни отговориш, брат Мемед, за да може да не бъде това нещо, което го виждаме. Да, разбира се. В Матей 18 глава, 21 и 22 стих, там описва, което си задал много ясно и категорично. Да. Знам, че
много хора го знаят. Да. В Матей 18 глава, 21 стих, тогава Петър се приближи и му рече: Господи, доколко пъти, като ми съгреши брат ми, да му прощавам? До 7 пъти ли? Между другото, в еврейската култура имаше на ден 3 пъти. Точно. Така ги учих. Да. И значи, като 4-тия път ти прави нещо, може да го убиеш. Ау, страшно е. Но сега Петър идва да вземе от Исус ръкопляскание. Той мисли, че ще задоволи Бог. Да, нали преди 2 глави назад Да. той взима ръкопляскането от Исус. О, Петре, да, това плът и кръв не ти е отговарял. Не. Това ти е отговарял или ти е дал откровение небесния ми Отец. Да. И той със същата атмосфера идва при Исус, но Исус му дава един много хубав отговор. Исус му рече: не ти казвам до 7 пъти, до 70 пъти по 7. Алелуя. И ние без калкулатор вече знаем, че 490. Да. Нали така? Но Исус нямал предвид Петър да брои 490 пъти. Нали знае? Да. Исус е имал друго нещо предвид. Исус е имал предвид 490. Той го насочва в Данаил 4 глава. Данаил 9 глава, 24 стих. И там се пророкува или се говори за Месията. И Гавраил, архангел Гавраил, съобщава на Данаил: 70 седмици се определиха заради людите ти и заради светият ти град, за да се свърши престъплението и да се довършат греховете и да стане умилостовението за беззаконие и да се въведе вечна правда и да се запечата видението и пророчеството и да се помаже пресветият. Бог казва чрез Гавраил на Даниел: истинското изкупление, прощение на греховете ще стане, когато идва Месията. Точно. След 490 години. Okay. И Исус открива на Петър, че Месията той. Че това време е дошло. И преди 2 глави казахме, че той го разпозна като Месия, живият на Бог, живият Син, Месия истинското. Прощение Исус иска да казва на Петър с други думи: истинското прощение е вече дошло, Петре. Петре, ти вече... съм аз. Да, самият прошката съм аз. Да. И Исус с други думи иска да каже на Петър: ако искаш аз да ти кажа колко пъти трябва да прощаваш, казвам ти, Петре, самият ти трябва да ставаш прошка. Да живееш в прошка. Трябва да излизаш от старото и да влизаш в новото. Трябва да излизаш от старото, който броиш колко пъти да прощаваш на брат си. Но ти трябва да излизаш от старото, да влизаш в новото. И ти самият, ти да си прошката. Точно. Да живееш в прощението. Това е имал предвид Исус към Петър. Наистина много добре отговори. Значи това е лесно, нали? Божиите закони, за да ги изпълняват хора, трябва да живее Бог в тях, Святия Дух. За нас е лесно, нали? За ония, които живеят със Святия Дух, дават възможност на Святия Дух, защото Святия Дух никога не противоречи на Исус и Божието Слово. За това, че да прощаваш за някои хора е трудно. Както каза, те си го броят. За нас вече прошката е на всяка една крачка, на всяка една мисъл и всяка една секунда в нас вградена. Защото за да си воден от Святия Дух, трябва да бъде наличието в тебе, плодът на Духа. И този пакет, който е в нас,
ще ни бъде много лесно да бъдем водени от Святия Дух. Ние трябва първо да бъдем изпълнени с плода на Духа и след това водени чрез Святия Дух. Амин. Халелуя. И така, наистина, трябва да се прощаваме един друг. Трети въпрос искам да ти задам, брат Мемен. Да. Тази прошка, която ние прощаваме, човеците, съвпада ли с библейското виждане? Защото понякога виждам от опит, прощават си, ето ние се прощаваме, но след това дори не искам да те поздравя. Да. Подминавам те или когато сме двамата се срещнем, нали, не искам с тебе да имам нищо общо, отбягвам те, та или иначе сме вече заедно, или знам, че си някъде и аз знам, че си там, не искам да въря. Според тебе тази прошка отваря ли врати? Освобождава ли нещо? Дали е библейско това? Да, това, което си казал, това не е библейска и божествена прошка. Божествената и библейската прошка е, ако знаехме и разбирахме какво е библейската прошка, който ни е направил нещо и ние, ако истинско го прощаваме, ние щяхме да затичаме след него. Щяхме като го гледаме или като се видим да го прегърнем. Този човек, който е. Библейската прошка, божествената прошка, ако нещо те правил нещо и ти го виждаш, ти щеше да отвариш дома си за него. Да му даваш обувки, да му слагаш на ръката пръстен, да му даваш мантия, да му закаляш, да му заколиш най-хубавото, угодното теле. Това е божествената и библейската прошка. Точно. Да си отваря сърцето на него, за да затича след него, на него и да го прегърнаш и да му целуваш. Точно. Това е библейската прошка и го виждаме в Лука 15 глава, в 20 стих. Блудният син, когато излезе от дома, но той, когато взима решение да се върне, и ако има блудни синове, времето е сега да взимате решение, той ще ви приема, защото неговото сърце е това прощение. Той обича да прощава. Точно. И той не остана блудния син. Когато се върна. Да, той стана възлюбения син в дома. Точно. И ако се върнеш при дома, при баща си, ти пак ще си възлюбения син и дъщеря. Той ти чака. Така е. Така е. Наистина така е. Да, възлюбени. Тук отговори много добре, брат Мемед. Трябва да прощаваме, нали? Най-лошото, което сега ще ви кажа, трябва да прощавате и на най-неисканите хора, които имате около вас. Защото Бог иска така да. Така е. Нали, може би най-важното на кои хора трябва да прощаваме. Най-важното е, нали, близките, защото нашето ежедневие преминава с тях. Свършва живота ни с тях. Кои са те? Майка, баща, жена, мъж, сестра, брат, абсолютно, нали, братовчет, братовчетка, абсолютно всеки един. Дори работно място, служение, не може ти да преместваш реда си от църквата или стола си, да казваш, аз не искам да виждам този човек, нали, или така, тъй нататък. Това не помага за теб по този начин. Прошката помага за теб. И това, което вършиш, не ти помага. Ако мислиш така и постъпваш така. Да, много е важно ние да прощаваме. Много е важно ние да поздравяваме. Много е важно ние да бъдем с такива хора. Но, естествено, доверие нямаш. С любов, корекция с любов. Имаш си, Бог ще ти даде
става до Бог ще ти даде приятелство, Бог ще ти даде, но финал да ти бъде добър с всеки един човек. Да, много хора не може да прощават истинско от сърце, защото те се мислят, че пак и пак ще им правят същото нещо. И непростителният дух, това е болка. Непростителният дух, това всеки ден ти убива душата и духа. Да. Болката, някои хора наистина боледават от майка, от баща, от сестра, от синове и така нататък. Имат някои хора болка, защо този човек с него така се държи, защо така му прави, нали? Да. Но болката минава, когато ти истински прощаваш. Точно. Тогава болката минава. И прощавайте. Дайте истинската прошка и тази болка ще минава и ще се превърне на радост вътре в вас. Алелуя. Така е, точно така. Последният въпрос, брат Мемед. Да. Да ни кажеш най-важното. Най-важното. И зрителите да го разберат. Да. В какво ни помага тази прошка? Да. Това е най-важният въпрос, може би. Прошката винаги работи самия за човека. Точно. Не може, пасторе, аз да пия отровата и да чакам отсреща ти да умираш. Не! Аз сам си убивам. Така е, точно. Прошката винаги работи самия за човек. Точно. Искам да го дам с един стих. Всички знаем, че Исус беше в кръста. Така е. В Лука 23 глава 34 стих чета. Исус казваше: Отче, прости им, защото не знаят, що правят. И като делаха дрехите му, метнаха жреби. Ние знаем, че Исус преди гроба Той освободи прощение. Точно. И като освободи прощението, гроба не можа да го захване. И Той възкръсна. Амин. Защото Той прости. Точно. И в днешно време в много хора нещата умират, загиват поради непростителния дух. На много хора дарбите, любовта, надеждата, вярата, добри дела умират, защото те не прощават. Но когато почваш да прощаваш, освобождаваш прощение, също като Исус, всичко в живота ти ще възкръсва. Алелуя, амин. Гроба ще остава празен, когато освободиш прощение. Алелуя. Исус само не остана гроба празен. Той тоди горе в небето. Алелуя. Дясно при Отец. Искам да ти кажа, когато почваш да прощаваш истинско, ти ще се възкачиш в горните места, в духовните места. Алелуя. Ще сядаш в Божията трапеза. Алелуя. Ще седиш в Божието дясно място, Амин. когато освобождаваш прощение. Алелуя. Толкова е важно за нас прошката, Амин, пасторе. амин. Алелуя. Когато прощаваш, почваш да прощаваш, ще почваш в живота ти нещата да се възкръсват. Когато почваш да прощаваш, ще видиш в живота ти резултати. Алелуя. Когато почваш да прощаваш, завесата отгоре надолу ще се скъса. Алелуя. И Божието присъствие ще дойде върху тебе. Амин. Вътре в тебе. Алелуя. Когато почваш да прощаваш, бариерите ще изчезват. И ще се движи Бог в твоя живот. И ще се видиш с Бога лице с лице. Амин. Алелуя. Алелуя, Господи. Наистина, Ти ме изпълни, брат Мемед. Много ни помага. Както Ти даде този отговор,
Имаш ли още да добавиш в този отговор? Защото нали, беше много изчерпателен, много добър отговор. На кого трябва да прощаваме? Последен отговор. На кого трябва да прощаваме? Абсурд на всички. На всички. Нека да кажем всички. На всички. Ако ме питаш, да. Пасторе, кой е най-голям в вярата? Да. Бих ти съм отговорил. Да. Не е пасторът, не е пророкът, не е лидерът, не е учителят, не е епископът. Да. И така, не е дяконът. Окей. Уважение и респект към всички тях. Точно. Окей. За мене е най-голям в вярата този, който обича, този, който прощава. Амин. Точно. И този, който се моли на враговете си. Точно така. Това е правилното. Този е за мен най-голям в вярата. Не ми е нужно да съм най-големия, но да не прощавам. Да не обичам. Да не се моля. За мен е важно да притежавам Исусовия характер. Амин. Бъди благословен. Наистина. И те също. Наистина така е. За заключение, влизаме вече в заключението. Какво ще кажеш за заключение, брат Мемет? За заключение с един стих искам да завършим в Ефесяни 4 глава, 32 стих. Окей. Бивайте благи един други му, милосърди, прощавайте се един на друг, както ви е Бог простил чрез Христа. Амин. Халелуя. И Исус каквото иска от нас и ние да го направим. Да се прощаваме, да се обичаме, като се видим да се прегърняме, да си отваряме домовете, да си подаряваме и така нататък. Да се обичаме, най-важното е. Бъдете благословени, братя и сестри. Бъдете благословени. Наистина днес разбрахме, че прошката, ако не даваме, дори ще не пренабрегне. Нали? Има много точки, много стихове от Божието Слово. Тя е една много дълбока и дълга тема. Ще те препятства първо дарбите, второ дори Господната няма да бъде достойно, защото не прощаваш и не обичаш. Олтара, нали, както подчерта брат Мемет, дори хвалението ти за Бог, дори службата ти за Бог, дори Словото, което даваш, дори дарбите, които имаш в себе си, ако нямаш прошка и любов, тежко е да те препознае Бог. Затова ние всички искаме да чуем тези думи, верни и добри слуги. Влезем в радостта на Господаря си. Затова, възлюбени, каквото развържете долу на земята, това ще развържете горе на небето. Каквото развържете горе на небето, това ще развържете долу на земята. Всичко това, което сме проповядвали през тези минути, е база на това, че всичко е за нас. Всичко касае нас. Всичко това, което сме дали днес, това помага за нас, защото прошката помага не за ответната страна, а за нас. Затова, ако искате, както каза брат Мемет, дори пастор би дори епископ и всички ги изреди, ако не знаеш да обичаш, ако не знаеш да прощаваш, ако нямаш тези добродатели, това ще бъде тежко за твоето служение. Естествено, ние насърчаваме и почитаме всички лидери, всички пастори. Нека Бог да ги благослови, защото днес да бъдеш лидер е тежко, защото има много атаки от хората, които дори хора, които познават Исус, а камо ли от хора, които не са вярващи. Затова нека ние се молим за всички лидери, естествено. Нека Бог да ги снаби с сила, с разум и мъдрост, да устоят до край. Защото Божието дело е скъпоценно за нас. Имаме една голяма заръка, която казва: жътвата е изобилна, работниците малко. Ето, база на това, ето една точка от това, което липсват работници в нивата. Непростителност. Затова прощавайте,
за да ви бъде простено, както казва Божието Слово. Бъдете благословени, очаквайте ни отново. Алелуя.